България задейства план за охрана на границата с Турция. 660 бежанци са се опитали да влязат в страната ни през изминалите 24 часа. Конституционният съд отказа да се произнесе по същество по проекта за промени в Конституцията, свързани с съдебната реформа. Един човек загина при тежка катастрофа на пътя Смолян-Мадан, предизвикан от пиян шофьор на цистерна с гориво. Петима души загинаха при мощно земетресение в Чили. Властите наредиха евакуация на 1 000 000 души заради опасност от цунами. Трусът с магнитуд 8,3 по Рихтер е най-силният в света за 2015 година. Тържествена сесия на Столичния общински съвет започна празникът на София. Останете с нас.